Феша на високо, няма равен в метафорите. Чудят ми се на историите, даже наборите. Здравейте, любители на монети и банкноти! Добре дошли в моя YouTube канал Феншата, където разказвам истории с монети и банкноти. Днешната история ще бъде свързана с монетите от царство България, а епизодът, който записвам, е под номер 7. Първо, искам да се извиня, че няма да видите топ топалките, които може да съществуват, тъй като аз съм един скромен любител, каквито предполагам сте и вие, що ме гледате. Та всяка една монета от моята колекция може да не е най-прекрасната, но ви гарантирам, че е събирана, купувана с много любов. Това е един период, започва 22 септември 1908 година, когато в Търново, в църквата Свети 40 мъченици, княз Фердинанд прочита манифест, с който обявява независимостта на България. Променя се името на държавата, от княжество става царство България, променя се титлата на владетеля, от княз става цар. Това продължава няколко десетилетия, чак до съветската окупация и идването на власт на Отечествения фронт през 9 септември 1944 година. 2 години по-късно, според някои изследователи, е извършен фалшифициран референдум, може и така да е, тъй като 92% от населението гласуват формата на държавно управление да бъде променена от царство на Народна република. Така и се случва. Царство България е един период, който обхваща от 1908 до 1946 година. Приятно гледане! Здравейте, любители на монети и банкноти! Това, което днес ще ви покажа в рамките на няколко минути, е моята малка скромна колекция български монети от царство България. Като цяло, знаете, че винаги се обръщам към вас с любители на монети и банкноти, защото и аз съм такъв и монетите, които ви показвам, не са някакви топалки, но са събирани с много любов от мен през годините. Тази колекция от царство България би трябвало в пълния си блясък да съдържа 50 монети. В моя случай те са 48. Липсват ми 2 монети, но се надявам скоро да се здобия и с тях. Тези 50 монети виждате, че са различни цветове. Тук ще срещнем сребърни, златни, цинкови, медкалай цинк, медникелови, алуминиеви, желязо с медникел, медалуминий. Виждате, различни са и диаметрите, съответно и грамажите. Започвам от първите монетки за царство България. Това са тези 3 монетки, те са сребърни, 50, лев и 2. Ето как изглеждат те. Сребърни монетки. Особеното при тях е, че само тук Фердинанд е обърнат надясно. На всички сребърни монети иначе той е обърнат наляво. Ето как изглежда, ще увеличавам. Днес светлината е по-скоро на моя страна. Едни прекрасни левчета. Съответно и двулевката, ето е как изглежда и тя. Всичките отстрани с надпис Боже, пази България. Надпис, за който вече съм ви говорил. Следващите монетки са от 1912 година. Те са от 1, 2, 5, 10, 20, 50, лев и 2. Ето как изглежда едната стотинка. Тази много по-често се намира от една стотинка от 1901, така че не ги бъркайте, но тази, виждате, е наистина един прекрасен маник. Само да фокусирам. Следващата е 2 стотинки. Бройката, с която аз разполагам, е с една прекрасна патина. Ето я как изглежда тя. Виждате цвета. Даже ще увелича малко. Страхотен цвят. Ето е как изглежда и обратната страна. Много детайли. Ето я. След това следват 3 медникелови, 5, 10 и 20 стотинки. Те са общо взето еднакви, като при 6-та, като и пред 13-та. Аз разполагам с някои, които са си в отлично качество. Те са не циркулирали, виждате.
Ето е 20 стотинки. Сега ще видите за какви елементи става въпрос. Ето я. Красавица, голяма. Сега няма да се спираме на 5 и 10, те са същите, по-ще ги погледнем. Следват 3 сребърни монети, 50 стотинки, лев и 2. Те са като от 10-та година, само че тук, сега ще видите, ето ги, тези хубавци. Сега ще видите, обаче ето вече Фердинанд гледа на ляво. Същата е работата с левчето. Сребърна монетка, Боже пази България. И двулевката, сребърна монетка, Боже пази България. След 12-та година идва 13-та, ето тук ги подредих. Това са монетите от 5, 10, 20 стотинки, те са медникел и трите сребърни, 50, лев и 2. 10 стотинки, ето, същи като от 12-та и 6-та, да, пак са страхотно състояние моите. А останалите са си сребърните. Ето го левчето. Това е с една страхотна патинка. От тези левчета, двулевки, 50 стотинки имам по няколко бройки. Сега тук не съм подбирал, извадих си. Но аз тези, които имам, са си прилични. Но пак казвам, това е една любителска колекция. Ето я. Двулевката как изглежда. Ето го и Фердинанд. След 13-та следват... извинете, на 12-та забравих да я покажа тези двете монетки. Всъщност, защото в моя случай не са точно монетки, ами са си плакетчета. Това са реплики на златни. Продават се, за да се запълваш колекцията, защото струват 1000 левове. Ето ги от 12-та, по повод 22 септември 1908. Това са реплики за запълване на колекцията, струват по няколко лева и ние им обръщаме внимание. След 13-та следва 16-та. Чували сте може би за левчето и за двулевката от 16-та. Това пак са реплики, но вижте братята китайци какви неща правят. Ето е как изглежда тази реплика. Замърсеничка с... Кажеш, че нещо много старо. Ето го Фердинанд. Сега човек, който разбира от монетки, веднага ще види, че не са истински. Най-малкото, че дори гурта като погледнеш, вместо Боже пази България, тези са гладки. Но пак за запълване на колекцийка стават. Все пак не забравяйте, че това са монети, които струват хиляди левове. Като казвам, вижте какво е изпълнението. Хиляди, например, двулевката, която дори е съмнително дали някога някъде е имало истинска. Тя може би е безценна или струва, но това са реплики от по, не знам колко бяха трите, 3-40 лева нещо, не знам. След като сме видели 16-та, отиваме при 3 монетки много трудни за намиране в качество. Това са монетите от 17-та година. 5, 10 и 20 стотинки. Трудни са, защото са от цинк. Те са единствените ни цинкови монети. Защо е толкова трудно? Защото цинка е много лесно разрушим метал през годините. Вижте как изглежда тя. Аз пак това намерих. Тази. Няма да я покажа красотата точно, но прямо с тази, която няма лъскаво. Ето вижте. Много лесно иначе да намерите съсипана. Тази виждате е доста добре. 20 стотинки и съответно има и 10 стотинки, също цинкова монета. Предвид, че Първата световна война евтините метали са били за предпочитане. След 17-та година отиваме на 23-та. Имаме две алуминиеви левчета. Аз имам само двулевката и то в никак недобро състояние, но много си го обичам.
Първо, защото дори в това състояние струва немалко парички. И второ, защото ми е подарък от една непозната жена. Та едната монета, която ми липсва, е левчето 23-та и някога ще се здобия и с него. Следващите 4 монети са ето тези, лев и 2 от 25-та година. Особеното при тях е, че те съществуват в два варианта, или с чертичка и без чертичка. Тази чертичка сега ще ви я покажа. Вижте, тук няма нищо под годината 1925. Виждате левчето. Обаче вземам друго левче и при него виждате, че под годината има една светкавичка обърната наляво. Това показва в кой монетен двор е отсечено. Тези с чертичката са отсечени във Франция, в Пуаси, а другите в Белгия, в Брюксел. Ето 25-та двулевката по същия начин. Тази, виждате, е без чертичка. Тази, между другото, май им беше в страхотна монетка. Сега ще видите какви детайли. Това са метникелови монети и когато обърна, забележете, почти е невъзможно гола монетка да се открие с ясно изразени муцуни на лъвчетата, ясни детайли по малкото лъвче, така че това си е едно голямо попадение. Ето тази е без чертичка, а пак тази значи е с чертичка. Виждате светкавичката, ето увеличавам да я погледнете още веднъж. Ето я светкавичката долу, което им показва, че е отсечена в Франция, в Пуаси. И какво се оказа? Първите два правоъгълника ги минахме. Насочваме се към третия. Тук са монетите от 1930. Те са 5 монети, 2 от тях са метникелови, 5 и 10 и 3 са сребърни. 20, 50 и 100 лева. Ето как изглеждат метникеловите. На гърба с мадарския конник и с надпис Крум 814. Ето ги. Тук интересно е, че към нашия венец вече се добавя и грозд. Виждате гроздовете, чепките. 20 и 50 лева са много разпространени сребърни монетки малки. 100 лева също. Ето ги как изглеждат те. Доста вече масивни. Те са 20 грамови сребърни, проба 500 и са отсечени в Будапешта. След 300 година има две монетки от 34-та, които се приличат страшно много. Ето ги. Това са 50 и 100 лева от 34-та. Разликата е в грамажа и в диаметъра. Ето, Боже, пази, България. Това е сребърната стотачка от 34-та. Вече са с цар Борис III. А от 37 година са отсечени само две монетки. Една много специална такава, защото тя е смес от мед и от алуминий и много често се намира от хората с машинки, които търсят съкровища, защото легендата гласи, че някога, това е годината на раждането на Симеон, са били пускани с самолети такива монети, за да могат да се намерят от населението и всяко домакинство да му стане с усещането, че притежава едва ли не златна монетка. Друга особеност при тези 50 стотинки е, че виждате какво пише на герба отдолу. Не пише в съединението, а пише в единението е силата. Много красива монетка. Само, че не е ценна много, защото са отсечени, мисля, че 62 милиона. И другата монетка от 37 са едни сребърни 100 лева, отново с Борис. Ето го, вече малко по-зрял
И май, приятели, отиваме на последното каренце. Как изглежда то? Тук са едни много трудни монетки. Започвам с 1941 година. Това е една серия, която съдържа 4 монети. Аз имам 3 от тях, като едната не ми е хубава. Ей тази, петолевката. Обаче, това са трудни монети, защото са от желязо. Десетолевката е много скъпичка, особено ако е хубава. Някога, обещавам, ще си имам. Но единия и двата лева са ми много хубави. Те отново са на 100% желязо и разбирате защо е толкова трудно да се намерят в такова запазено състояние. Защото една капка вода да ги докосне и ръждичката започва. А иначе вижте как изглеждат. Това е монета на колко години? На 85 и колко там, не ми се смята. Това е едното ми левче, а това е двулевката. Те струват по няколко десетки лева, разбирайте, около 40, 50, 60 лева, нещо такова. Ето ги. Така само да я наглася. Ето как изглежда тази страна. Виждате за какви детайли става въпрос. Секунда. Тази ценна желязна монетка с назъбен гурт. От 43-та имам монетка, но не е никак хубава, така че скоро обещавам и от нея да скупя една хубава. Много е интересна, тя отново е желязна и затова е трудна за намиране. Много често хората намират монети 20 и 50 лева от 40-та и тъй като много приличат на тези от 30-та, а пък и поради незнание, си мисля, че са сребърни. Да, ама не са сребърни, за съжаление, тъй като имам не само аз, а много хора, стотици от тях. Тази в случая е в много добро състояние. Виждате косата на Борис III, косъмчетата. Ако загледате едни стандартни такива, изобщо няма да видите тези детайли. Това са мед-никелови монети. Нямат особена стойност. Ако са обикновени, сега тази е хубава, тази струва повечко. Но пак си е гола монетка. Същата е работата и с 20 лева мед-никел. И сме на последната редичка, където са последните 3 монети от царство България. Това са 5, 10 и 50 лева от 43-та година. Те са железни с мед-никелово покритие. Отново са с крум и мадарския конник. Ето ги как изглеждат. Увеличавам. Виждате лицето на конника, така. 5, 10. С назъбен гурт са. Много трудно е 50 лева в качество. То качество при тях е, виждате, почти винаги така изглежда. Така изглеждат хубавите. Отстрани почти винаги са ръждясали. Сега тази, която съм взела, е една от хубавите. Аз имам доста от тях. Но е трудна монетка. А виждате тази с какъв релеф. Прекрасен е. Това са все непочиствани монетки, които ви показвам. Ето я как изглежда. Страхотна монетка. Виждате прическата на Борис. Това е скромната ми колекцийка от царство България. Вау, дълъг клип се получи, но просто са много монети. Благодаря на всички, които са останали до края. Дано да ви е било интересно. Ако имате някакви въпроси, препоръки, може да ги пишете като коментари. А аз ви призовавам, ако ви се харесва съдържанието, абонирайте се тук в YouTube за мен. Може да ме последвате в TikTok. Да, там клипчетата са по-кратки, но пък са много увлекателни. Довиждане и до нови срещи! Фенша на високо, няма равен в метафорите. Чудят ми се на историите, даже наборите.